Здравейте, приятели! Както виждате на вашите екрани, Байерн вече е наводнен. Както виждате, цялата реколта, която тук са засяли земеделците, не мисля, че повече от нещо ще порасне тази царевица или каквото е. Но по принцип тук винаги засяват царевица. Това направо се е получила почти цяла рекичка. И доколкото говорих с комшията, защото той живее малко към тази страна, както виждате, след ето тук има къщи и наводнението го е настигнало, килерът му е целият във вода. Слава Богу, аз живея малко по-надолу към това село и наводнението още не е настигнало, но това не означава, че в следващите дни, ако не спре да вали, че ние ще се наводним, да се надяваме, че такива неща няма да се случат. Нека продължим малко по-напред, за да видим как изглежда гледката малко по-надолу. Нека продължим напред, за да видим какво ни очаква. Така, приятели, сега в момента тук се намирам на един от тези инжеби, които вече тук в това село са появили такива островища, така да го нарека. Обаче, погледнете само каква е обстановката тук. Тук направо вече си имаме лех. Ландсберг към лех. Ето го. Искам само тук да допълня, че където беше тема електрически контрол и каза, че целият макияр е. Искам да ви покажа още един път ужасяващата гледка, за да се убедите сами. Ето това, погледнете. Тази цялата площ в момента, която е лята с вода. Тук имаше селско-стопански култури, на които са сеяха, да знам, предимно царевици, ако не се лъжа да течни царевици. И това всичко в момента е добър ден. Нищо няма да порасне, поне предполагам, не че много го разбирам, но както виждате, самите, както виждате тук на самото место, чак са образували някакви такива водопадища. Ужас, език за хората, които са си дали парите тук да черпи и фут. Знаете, че времената са трудни. И когато ви се случи такова нещо, е супер кофти. Предполагам да се изстрахва. Така, нека да минем малко по-напред, за да видим какво става към водо централ, какво е често да ви кажем, сега точно не видно думата някаква, но както да е, качваме се нашия съдеход. Не е в съдеход, по-късно в авила го ще споделя, защото днеска съм супер недоволен от колела си. И така, нека да продължаваме напред. Ето, приятели, това е последната картина, която виждате на вашите екрани. Тук се намирам близо до ето тази водостанция, как се нарича, не знам. Само погледнете за какво става въпрос. Пълен ужас. Ето тази цялата вода по някакъв начин се опитва да прелее от тази станция и погледнете там пуши дърва, заляти килери. Ужас, ужас. Тук направо се е получило супер някаква така ужасяваща гледка. Както виждате, на вашите екрани предполагам, след този т.е. имам преди този тунел, подлез, да го наречем, въобще не може да продължите, защото там нивото на водата там нивото на водата е супер се е по-покачило и не бих поел този риск, за да премина от тук. Това го правя така по принцип за канала за спомен, все пак съм от този край. Вчера, между другото, се опитах от тук да мина за работа, нали? И така, мисля да се връщам вече назад, защото, както виждате, от тук
повече напред няма на къде да се отиде. И затова предлагам да се връщаме обратно. Това е за сега. Както виждате, още един път да ви покажа тук станцията. Направо е ужасно сядащо. Обвинете само. Гледай за какво става въпрос. Ужас. Не знам дали се чува на микрофона добре, но предполагам, че колкото и добре да не се чува, записа мога да се го повторя вкъщи още един път. Чао! Е така, това вече е последния кадър. Не виждам, че има повече работи, които да снима. Както виждате, както видяхте по-точно, след такива огромни дъждове, тук направо е станало реката Нил. Съжалявам ги хората наистина, защото все пак днешни времена не всеки се занимава с земеделство. Всеки втори инфлуенсър, така че мисля, че тези хора това наистина не го заслужиха. Тук по принцип съм виждал даже хора, които работят до 12:30-1 часа през нощта, им предвид от тези животновъди или селяни, нещо думата не искам, не мисля, че е подходяща. Земеделци, да, точно така, земеделци. И това е. Това ще е поне за днеска. Времето е кофти, наистина няма благоприятни условия за заснемане. Също така ми знаете от миналата седмица още проблеми с микрофона. Не че аудиото е било кофти, по-точно имам предвид. Ето този заглушител за вятър нещо се преба и трябва да го поръчам следващата седмица. И така, приятели, жалка работа. Надявам се всички, които сте тук в Германия, да сте живи, да сте здрави, да не се налага някъде да се евакуират хора. Да се надявам и в следващите дни тези наводнения вече да подминат, да няма много щети. Хаупсахе гезунт, както се казва на немски. Ето, погледнете само тези квасови тук, житни квасови, които все още са в зелен стадий. Супер красота, човек. Обаче се наводнява и реколтата отива на кино. Това е за сега, приятели. Ако има нещо ново, ако имам възможност, ще свръкне след малко заглушител и звука ще отиде на... ще почне да шупти. Това е лошо времето. Опитах се да ви покажа тук какво е поне при нас в Байерн, по-точно на местото, където аз живея. Унталгой. Това е за сега. Ако има някакви други по-интересни факти, ще се опитам да ви държа в течение. Не, че в социалните медии няма достатъчно контент, за да ги видите, но все пак хората, които следват канала, мисля, че ми е интересно да следят това, което правя. Бъдете живи, бъдете здрави, довиждане и до нови срещи. Чао!